хора! Правя ново видео на Токабок. Винаги. Ето я. И ето мен. Тук просто не съм направила всичко, че ето я къщата. Ще ви покажа моята къща как изглежда. Ето тук е подаръците, дрехите. Тук да си ядат, просто не съм включила. Тук ядат. И тук се гледат филма. Тук имат една котка с очила. Сега тук горе. Как е станало това, нали? Тук е готово. Дай пак да пробваме надолу и нагоре да отидем. Добре, сега пак да отидем, но може би пак ще стане. Ето. Тук мога да си заключвам. Тук за котки. Тук има басейнче. Просто няма място другаде, защото няма много място и зато и съм ги сложила там. Тук просто са отидели на почивка. Тук деца къпят. Тук моята стая още не съм се родила. А тук на каката, най-любимото ми място, на Димана. А пък животните, защото имам много животните си. А пък това от SpongeBob Чума. Това не знам как се казва. Може би котето... Не знам, още не съм измислила име. Добре, сега отиваме в почивката на хотела.